Пиваме по бира. На здраве. Окей, отиваме на хокей. Ние сме, топ група. Българските утраси на ледените тигри. Тук вляво на този стадион са играли големи български имена, като 2-0, 3 минути до края. Гостите са без вратар. Трябва да изравнят. Нямате избор. Цялата публика е на крака. И така, нюрнбергските ледени тигри печелят 4-0. А ние сме къде? Ето тук. Вижте какво има долу. Много е важно, като идеш в Нюрнберг, да ядеш кембе. Веднъж на летището във Франкфурт. Една жена в 9 сутринта ни каза: искате ли бира? Ние казахме: не, много е рано. И тя каза: никога не е рано за една бира. И така, по немски съвет. Това е местния Орлов мост. Това е като патица на стероиди, между другото. Отиваме на, както казахме, едно специално място. Добре. Прост. Да. И специални поздрави от летище София. Отиваме да гледаме хокей в Нюрнберг. Нюрнбергските ледени тигри срещу, не знам, Волфсбург някакви си. Пиваме по бира. След 30-40 минути ни е полета. Сега малко биатлон. Да загреем кръга, също в Германия, на 300 км от Нюрнберг, между другото. На здраве! Добре, вече се намираме в Нюрнберг. Много хубав град. Слязохме от метрото при Централна гара. Светло точно каза, тук изглежда доста чисто и една жена се изпика зад една саксия, буквално на улицата. Ей такава саксия. Така че, да, симпатично. Само направо. Ама от тук май пресичаме. Сега си отиваме към хотела. Окей, тук сме с момчетата, отиваме на хокей. Отиваме на хокей. Между другото там отзад, точно срещу големия хотел е нашия. А тук, точно пред нас е метростанцията, Централна гара, доста удобно. Така че да видим как е нивото на местния спорт. Германците имат някакъв спорт. Ей там е. Централна гара, доста стара сграда, хубава. А пък пред нас, ей тук има някаква кула над метростанцията. Така да е отзад. Утре ще я видим на светло. Градският транспорт, чист, нов и хубав. Няма ги нашите класически жълти трамваи. Окей, отиваме на хокей. Тук вече слязохме от метрото, има 7-8 минути. Фенове, лула. Малко ще закъснем 1-2 минути се в те. Ние сме, топ група. Българските утраси на ледените тигри. Вече сме близо до залата. Между другото, тук вляво е стадиона. И той добре се вижда. Ей там отпред, където свети, е залата. Нюрнбергер Веришерунг. Не знам как се чете. Веришерунг. По-добре е, да. Да. Тук вляво на този стадион са играли големи български имена, като Димчо Беляков, Стойчо Стоилов и Илиян Мицански. Може би първите двама, като са играли, не е бил толкова модерен. Иначе ние отиваме на хокей, какво да ви кажа. Традиционен български спорт. Решихме да видим как и по аматьорските страни, които го практикуват. Ето българските утраси на нюрнбергските ледени тигри. Ето там един с шал. Няма как да ни набият. В смисъл с шал с цветовете на отбора. Срещу Волфсбург, не знам си какви. Волфсбург Гризлис. Тигрите срещу гризлитът. Животи. Ей, тук е феншопа на Нюрнберг. Но
очевидно не е много отворен. Утре ще търсим в центъра нещо. И ето финала, 2:0, 3 минути до края. Гостите са без вратар. Трябва да изравнят. Нямате избор. Цялата публика е на крака. И така, нюрнбергските ледени тигри печелят 4:0, а ние сме къде? Ето тук. Вижте какво има долу. Нищо! Просто има едно голямо нищо долу. Тук е гарата. Между другото, брутална сграда, много красива, запазена. Сега отиваме да търсим някакво заведение, да пием бири, ако има вурстове евентуално. Ако някой го погледне... Ето, вижте оная саксия, там си изпика днеска една. Вижте колко скрито място намери. Саксията, гарата, доста централна тоалетна си намери жената. Женичката. Тук минават немски момичета, ако не сте виждали, да ги видите. Тук е нашата улица. Ето, вижте. Колко пъти ще кажа, вижте още. Тук започват истинските заведения. Ето я. Чакайте да видим цените. Тук имаме спешал дюнер. Его. Светло как е? Важи. Някаква местна бира. Всеки яде дюнера. И това е шкембе в Нюрнберг. Много е важно, като идеш в Нюрнберг, да ядеш шкембе. Където идеш е важно да го ядеш. Ма го няма навсякъде, да. Добре. Вече тръгваме да разглеждаме града. Ето по светло как изглежда Нюрнберг. Тук е сравнително модерно, но там се вижда една кула, малко по-вляво сградата на Централна гара. Имат и по-стари трамвайчета, очевидно. Ще посетиме едно заведение, когато сме там ще видите кое е легендарно. И така, да видим какъв е плана, сигурно ще пием нещо за закуска. Тук виждате интересна улицата, точно като в Рейкявик. Същата настилка са използвали от Рейкявик. Това тук е някакво молче. Кулата. И тук малко по-старата част. Ремонтират се някакви неща. Втори индийски ресторант за 100 метра виждаме. Ето тук, разхождайки се, малко по-стари сгради, една катедралка от среща и типичните немски къщички с такива външни, не знам какво се... Не е гредоред. Поправиха ме веднъж. Тук е интересен балкон от среща. Има някакви хора. Събота сутрин. Да, ресторант Босфор. Там всъщност ядохме с нощи. Едно от малкото отворени неща до по-късно. Аз ядох шкембе чорба, да. Вие сте видяли. Тук вижте какво има горе. Сигурно... Не знам. Интересно. Добре. Вече навлизаме в стария град. Ето. Пешеходната зона. Доста симпатични заведения. Жалко, че с нощи не работеха. Това отпред някаква катедрала. Между другото, ако е отворено, може да направим опит да се качим на кулата. Стига да няма някаква баснословна цена, ама те са сравнително ефтини.
Тук си е Нюрнбергската витушка. Гевюрц, Мюх. Не мога просто. Между другото, преди малко видяхме, там има някаква интересна сграда. Видяхме знамето на аборигените от Австралия, нещо, което за първи път виждам. Ще го качим и него да видите как изглежда. Имаше го на едно място. И така, ние продължаваме да откриваме нови места. Добре, седнахме за закуска, тук ядеме някакви неща, между другото, вижте една малка чаша. Само вижте размерите на чашата. Това е 250 мл кафе. Аз кафе не пия, ама нещо типично немско. Веднъж на летището във Франкфурт една жена в 9 сутринта ни каза: искате ли бира? Ние казахме: не, много е рано, и тя каза: никога не е рано за една бира, и така по немски съвет. Това е катедралата в Нюрнберг. Няма много неща по стените, но е огромна като размери. Доста голяма. Да, тук вече сме в централната част. Има съботен пазар с традиционни селско-стопански продукти. Правят редовно в Западна Европа. Съответно хората си работят в селското стопанство, тук продават, хората купуват напоследък и в България почва да става модерно. Ето тук примерно фалафел, но има в различни части от седмицата в различните градове и тези примерно обикалят. Хората си имат клиентела, примерно днеска е в събота в Нюрнберг, в неделя е някъде в друго близко градче и е много хубаво. Това тук е голямата катедрала в центъра. За съжаление не можахме да се качим, колите просто не са достъпни за туристи. И отсреща горе се вижда замъка, в която посока отиваме. На замъка вече има коли, на които може да се качим и да видим града и от високо. Винаги е много интересно да се види града от високо, така че там ще го провериме. Ето тук какво има още в Нюрнберг. Оп! Аха, Река Волга. Не знаем... отсреща има корморани, между другото. Ето там виждате, има корморани, които си седят на припек, точно на слънцето. Горе някакви немски сгради. От 1486 някаква аптека е било, сега не знам какво е. Сигурно може с корабче да се придвижите тук по канала с някакви мънички. Добре изглежда. Да, ето тук е едно площадче. Тук някаква сцена интересна има. Не знам какво пише на тая лодка. Очевидно е нещо, не знам, скелет, някакви голи хора. Курт Клутен Третер. И другото не мога да го разбера, да го преведа. Тук сме вече, точно зад мен е сградата на кметството. Отпред е по-хубава. Града е много хубав, много уютен, има много добра атмосфера. Къде ще може да видите една сграда, традиционно за доста сгради не доста сгради. В Германия има такива сгради с картини отвънка, които са сравнително стари. Горе се виждате там
някакви гербове, най-вероятно който е правил сградата. Това е на някакви векове възраст. Сега продължаваме нагоре към замъка. А тук виждаме, в ляво има поредната голяма катедрала. Надявам се вече тази църква да е налична за посещение на кулата от туристи, защото искаме да видим града от високо. Пихме едно греяно вино, много вкусно, страшно вкусно, тъй като времето е сравнително студено. Тук е пешеходна зона, но минават автобуси от градския транспорт. Ето там идва един. И така, ако е отворена църквата, сега ще видим как е отвътре. Тук има няколко доста големи църкви. Не една централна. Естествено една е най-главна, но със сигурност не е само една голяма и други доста по-малки. Ето. Влязохме в замъка. Сега ще... тук нагоре се катери. Една от колите на замъка. Входът е свободен, поне за външните части. Никой не ни е спирал да е. Може и да не е. Ама ние си влязохме. Да, има тикет. Да, има каса. Тя е за напред. Ще пробваме. Да се качиме. Тук изкачихме 50 метра и не може да дишаме вече. Истински туристи. Много красиво е. И тук някаква градина има. Тази каса. Там има тераса, където има панорамна гледка. Ще видим какво се вижда. Може и да не се качваме на колата, ако от терасата се вижда всичко. На колата има прозорчета с решетки. Но ето това е от 1563 постройка. Бяхме в един антикварен военен магазин, където има страшно много нацистки неща, въпреки че германците, знаете, по логични причини в момента не са фенове на тази идеология и продават такива неща. В крайна сметка това е част от историята. Интересно, екзотично е. Ето, тук явно е туристическото място за снимки и това е град Нюрнберг от високо. Времето днес също е прекрасно. Да, ето някои от тези катедрали. Най-случайно исках да се качиме на някоя, ето колко е високо, на някои от кулите, защото виждате как стърчат над града и реално на времето църквите са били мястото, откъде се вижда всичко и което да се вижда от всякъде. Хората, знаете, вярата е била най-важна за тях. Има и промишлена част, така че тук има комбинация от история, промишленост, съвремие. Добре, минаваме над река, забравих как се казва, след малко ще видя. Като първо това е отсреща остров, където е червената сграда, точно срещу нас. Тук има един мост, острова е речен и после съответно има и друг мост от другата страна. Така че може да дойдете в Нюрнберг и да живеете на остров. Естествено, ограден от два канала, но все пак. Ето го, тук е първия мост. Да видим какво се вижда. О, да, там отсреща има по-стар покрит мост.
Интересно. Тук не знам, между другото, доста тъмни сградите, има подобни Флоренция, в Жирона или Хирона, не знам там как местните го произнасят. Точно е така моста и издадени балкончета над реката. То със сигурност има на много повече места, да? Тук да, страшно много мирише на вуршчета, но ние отиваме на специално място за вуршчета. Сега напускаме острова от другата страна. Там отсреща има още един такъв покрит мост. А преди малко, ей там по моста отсреща минахме. Тук хората с чашки си пият на самия мост. Не знам какво пият, бяло вино, някои пият червено. Шприцове, да. Практични хора. Тук има някакви патки в реката, токачки, корморани. Какво е това? Да, нещо. О, доста старо. И горе има. Ето и среща. Карл VI. Орлов мост? Да, има орлите. Ето, ако се чудите, това е местния Орлов мост. Ма те си нямат Лъвов мост, защото не са имали книжари. Там може да се слезе и по-надолу. О! Вижте там какво има. Някакви огромни пилета. Това е като патица на стероиди, между другото. Ей там. Ето, между другото, един малък остров. Ей там, където са хората долу. Ма е огромна. Някаква патица на стероиди, да. Криотен Мюле от ето тази сграда, или поне тази част, построена от 1340 година. Демек, тук не просто може да четете за историята, тук се движите в историята. Нещо доста интересно. Разбира се, и в София може да го направите това, в централната част. Ние продължаваме. Ние сме тук направо, а преди това минахме там при една катедрала. Тук поредното площадче. Пешеходна улица. Има доста хора и живот. Днеска все пак е събота на обяд. Отиваме на, както казахме, едно специално място. Това е най-стария ресторант за наденички в света. На някои места го дават 1312, на други от 1400-та. Ето 1419 пише. Може би преди това да е имало нещо друго. В книгата на Гинес е с този си рекорд. Сега ще видим, дано да има места и да хапнем по една стара наденица. Добре. Прост. Да. Тук е най-старата кръчка в света. Където пием по една тъмна бира. Обстановката е доста автентична, между другото. Може да видите такива дървени тавани, почти всичко от дърво. Тук как са закачени отзад, където готвят, закачалки и тъна. Идеално. И някакви наденички, все пак това е най-стария ресторант за наденички. Избора беше лесен. Ще видим какво ще дойде. Вече сме по пешеходната улица и тук виждате някакви сектанти. Вървят, свирят и пеят. Ние обаче натам. Тук местната Витушка. Ще има скоро избори в Германия, затова има такива сергии шатри. И имаше ни червени, тия са сини. Общо взето тук
Тук ги различаваме така по цветове, но хората си имат някакви виждания. Най-вероятно не крадат толкова колкото в България, защото тук никой няма да им позволи от избирателите. Има закони, да. Тук има нещо като мол. Може да влезем, може да не влезем. Аз бих взел влезна. И вече сме на летището в Нюрнберг вътре. Там ни е самолета. Това тук вляво, дец вижда, е нашия самолет. Чакаме да отворят вратите, минали сме проверка и отиваме към него. Летището, отзад има гора, така доста скатано. Симпатично летище. Тук има деца, ако не чувате, вече чувате. Един полет и сме вкъщи 24 часа. Това е. Идваш, пиеш 2-3 бири и си отиваш.